Нужни ли са ни всички тези опаковки? Защо нещата не са по-трайни? До кога ще искаме нови и нови продукти, които може и да ни трябват? Не можем ли да почерпим пример от природата и отпадъците ни да захранват производството ни? Днес заедно с професор Стоян Ставро обсъждаме книгата «От люлка до люлка» и мястото на опаковките и краткотрайните продукти в живота ни. Добре, Стояне, какво е това? Това е картина. Каква е тая картина и защо е върху логото на Рацио? Смърт за Рацио. Смърт за Рацио. И това е... Да, спрете за цензура веднага. Това е картина как добрия юрист, който има сърцето, не знам дали се вижда, но той е нарисувано специално, защото понякога това е под въпрос, да не кажем най-често. Добрия юрист със сърце разрушава затворения в буркана на нашите физически и умствени ограничения, живот на хора, които са поставени под запрещение. Т.е. върши нещо добро с онова чукче, с което иначе се чува звука на закона. Това не е чукче, това си е чук. Това си е чукище. За някой е така. И има доста безизразна физиономия, съответния добър юрист. Мисля, изглежда трябва си като... да е безпристрастен. Изглежда си като израз. Трябва да е безпристрастен, моята. Това е част от една изложба всъщност, която има за цел именно да провокира разговор относно това доколко е нужно запрещението и не трябва ли всъщност да оказваме подкрепа на хората, които се нуждаят от такава, вместо да ги лишаваме от дееспособност, т.е. възможността, способността сами да упражняват правата си. И това беше част от 2016 година. Това е мой подарък заради участието си в тази кауза, кампания и така нататък. Имаше много добър законопроект за вкарване в българското право на тези мерки за подкрепа, обаче, за съжаление, все още не са факт. Те са служени, между другото, като основа за приемане на закони във всякакви континенти, извън в Азия, в Израел и къде ли още не, в Южна Америка. Това са неща, които са създадени в България и са възприети като действащо законодателство в момента на много други места, но ние все още нямаме. Да. Ние сме на първо място по най-добрия в света законопроект по отношение на мерките за подкрепа, но не и на закон. Така че нямаше шанс този закон, но битката предстои според мен. Има шанс винаги, след като сме живи, докато запрещението продължава да господства в нашата държава. А това влизало ли за гласуване? Да. Влязло е в Народно събрание, но тогава беше един от периодите, в които нестабилност, първо, второ правителство, едно, трето, 2016-2017. Мишмаш е влязло. Да. Там е влязло. Да. Ето, ще го използвам това като тема за вход в нашата тема. Добре, сега, защо трябва да го чупите в буркан? Очевидно буркана след това може да се преизползва. Виж каква е ефективна тапа има. Що не отиде, не се качи, не махне тапата, не извади дамата отвътре, нали, да го ползват за някаква друга жена. Примерно. Вери за зимнина просто. Да. Там нещо да мариноват, нали, да правят някакво кимчи, нещо от това порядък. Защо трябва да чупиме, защо постоянно не, тая продуктите, които ние ползваме, да са еднократни или съответно да са за някакъв супер къс период. Защото аз си купувам нов iPhone, Стояне. Това първо, че този буркан не е буркан, нали? Но всъщност да, действително буркана е създаден за разлика от пластмасовите опаковки по начин, който го прави годен за повторна, да не кажа, многократна употреба. Да. Даже някои автори, включително тези, за които ще говорим днес, след като съм се довлякал една книжка на Майкъл Браунгарт и Уилям Макдона «От люлка до люлка», тя е много известна по цял свят, нали, е преведена на колко, не знам точно езика, но са много. Но във всички случаи, нали, ги наричат, от тук тръгнах с една думичка, безгрижни опаковки. Това са опаковки, които след непосредствена употреба, която трае няколко секунди, се хвърлят безгрижно. Може и на правилните места, но най-често където ни попадне. Някъде. Да, в движение докато си в колата. Що не? Така че да, има много такива безгрижни опаковки, които са различни от буркана. Нали? Тук в случая буркана има съвсем друга функция, разбира се, но айде да използваме това повод, добре, за да влезем в нашата тема. Искаш ли да започваме първо, защото според мен през книгата има някои точки, за които може да почваме да проблематизираме. Имаш ли нещо, през което искаш конкретно да заходим? Да, имам предвид и даже бих почнал с края. Имах и още една книга, която представяхме преди време. Мисля, че беше за скоростта. И пак почнахме от края. Това е един цитат на Томас Джеферсън от 1789 година. Той пише писмо до Джеймс Медисън, в което предупреждава, че дълговете по федералните облигации трябва да бъдат изплатени в рамките на едно поколение. Защото
Ще видим после каква е връзката с отпадъците, с екологичния дизайн, екоефективността, това за което ще говорим, но трябва да бъдат изплатени в рамките на едно поколение, защото както той се изразява, земята принадлежи на живите. Никой няма право да задължава земята, която заема или хората, които ще го наследят, да плаща неговите дългове. Но той би могъл да консумира плодовете на земята за няколко бъдещи поколения и тогава земята ще принадлежи на мъртвите, а не на живите. Тоест проблема с отпадъците и с производството на стоки, които не произвеждат отпадъци, тоест не стигат до отпадъци, е всъщност начин по който ние да освободим бъдещето на нашите поколения, следващите поколения, а не да затрием земята, превръщайки я в бунище, защото искаме тук и сега да изконсумираме всичко, което е възможно. Тоест, ние даже не го консумираме, ние просто го купуваме и хвърляме. Цялата организация на пазара е така сложена, че реално живота на притежанието в рамките на този процес на консумиране е много кратък. Реално ние купуваме и оттам нататък вече желанието ни се е преместило фокуса и някакъв друг обект е в центъра на вниманието ни. То тук, само ако искаш да добавя едно нещо, не, мисля, отпадъците са едно от нещата, нали, което работят по този начин, но теоретично нали, идеята е, че ние примерно заеми, нали, за да си позволиме нещо. Нали, то обикновено взимането на заеми, нали, когато говорим за продуктивното взимане, нали, то ти е с идеята, че ти ще можеш да генерираш стойност, която надвишава потенциално стойността на този заем. Тоест, ти, нали, като сметнеш лихви, неща и така нататък, ти ще можеш да инвестираш това по правилен начин, така че то да донесе повече. Но очевидно серия неща не работят много добре така. В смисъл, имаме примери за цели държави, които очевидно са затънали в дългове, които не са способни да обслужват, нали, поради една брой причини. Може да са политически, може да е липса на продуктивност и така нататък. И реално това, което се случва в случаите, в които човек не го е преценил правилно или правителството не го е преценило правилно или не. Случило се някакво обстоятелство. Това, което се случва, е, че ти крадеш практически от бъдещето. Ти реално задлъжняваш бъдещи поколения за някакви неща, които ти консумираш в момента. Дали си ги консумирал, нали, с някаква положителна цел или с нали, зловредна цел и така нататък, няма значение, защото в крайна сметка хора за бъдеще трябва да изплащат това, което ти си взел. Точно така. И затова трябва да се връща всеки дълг в рамките на едно поколение, както казва Томас Джеферсън. Вижте, бележи, това е 1779 година го предупреждава това нещо на съвсем, нали, високо ниво, така да се каже. Политическо и щеш конституционно, защото нали, тогава се конституира тази държава, която в момента май има е една от тези с големите дългове, нали, всъщност. Yeah. Така че, нали, реално, ние по същия начин не само с парите подхождаме, т.е. кредита може да не е само в долари, той може да бъде и в така наречените природни услуги. Нали. Може да черпим от някакви ресурси, енергийни, ако щеш, въглеродния двуокис, нали, всъщност тук е малко обърната, ние го изхвърляме по-скоро, колкото го черпим, но черпейки го всъщност го изхвърляме, така че има неща... пасив за бъдеще. Да, който няма как да бъде изчистен в рамките на едно поколение. Нали, така. Това е трудно мислимо. И реално, между другото, това се нарича междупоколенческа тирания още в тази книга, защото нали, няма как бъдещите поколения да реагират срещу това. Нали, те нямат инструмент, с който да се защитят, така че те ще влезат просто в позицията, в която ги поставим ние. И затова Грета Тунберг е в някаква степен права, нали, да бъде гневна за това какво правят в момента действащите, нали, взимащите дълговете поколения. Така че действително има нещо, което ние трябва да съобразим и да наложим някакви ограничения. Няма кой да ги наложи просто. Нямаме реален субект, който да стане срещу нас и да каже спри, защо то. Ние сте си говорили между другото за защита на правата на бъдещите поколения. Да, нали? Говорили сме по друг повод. Но да. това е сложна схема. Мисъл... Да. Айде, разсеях се в това нещо. Дай, ако искаш да продължиме с... Да, ами виж сега, аз исках да нещо, което специално, докато не съм така... Не сме влезли в сериозния разговор, нещо малко по-фриволно, което е специално за те покрай безгрижните опаковки, исках да прочета. Може би още две неща ще прочета и ще махна от аджендата ни тази книга, за да може спокойно да си говорим, но забележи сега, смятам, че ще го оцениш това, което ще прочета и което е направено като метафора. В западните общества хората имат грубове, продуктите също. Ние харесваме идеята, че сме силни, уникални личности и обичаме да купуваме предмети, които са чисто нови, произведени от девствени материали. После ще искам да го коментираш.
Така че внимавай. Разпечатването на нов продукт е някакъв вид метафора на дефлорацията. Този действен продукт е мой. Аз съм първият, когато свърша с него, аз специалния, уникалният човек, може да го има всеки. Той е история. Промишлеността проектира и планира в съответствие с тази наглас. Какво мислиш ти за тая метафора за дефлорация? За смисъл конкретно за дефлорацията бих пасувал. Не е същото ви кажа. Не е по спомен, аз вече съм възрастен. Абе, има принцип някаква фетишизация на новото. Нали, за продукти, особено за технологични продукти, нали, има някаква такава тежка газария в анбоксинга. Нали, то даже в YouTube има специален жанр. Той е цял жанр, точно така, където хора, нали, даже записват с такива още по-фенси от нашите микрофони, нали, където, нали, как отваря кутийката, как се чува. Фуп, да. Нали, това как се казваше? Това звуците специално. ASMR. А, така. И съответно как пил маха фолиото на iPad-а си, нали? Как да. мазно се отлепе, нали? Как да. Съответно тя е перфектна повърхност, която, нали, няма даже все още и пършинка. Ти си първия, който не ще... Дефлорира продукта. Да. Затова му трябват опаковки. Все много притеснително е, като вкараме това. Но да, да приемем, че да, дефолира. Има такава еротизация с заиграване с опаковката през еротизма. И не само, в смисъл, като се замислиш, те самите марки в крайна сметка оптимизират за това нещо. Имаш доста, особено по така наречените премиум, нали, производители, те залагат също на изживяването, което от това за първи път да им се докоснеш до продукта. Нали? Тоест има нали, самата презентация и този хайп, който създава предварително рекламата, пък след това отварянето и така нататък, всъщност има качествен ефект върху начина, по който ти възприемаш продукт. Което е интересно, защото това важи също и за и при хранене и така нататък. Според зависи каква е презентацията, според зависи какъв е наратива, който е вкаран вътре и така нататък. Ти наистина изличаш повече удоволствие от този продукт. И заради това те инвестират серия, нали, брандове. Пълно Apple са ти известни в това нещо. Те да го направят супер газарско. Нали, има пълно разни гейминг марки, като Razer и така нататък. Те го правят така, че като го отвориш, да се чувстваш специален, да се чувстваш уникален, да си е мамата си трака. Нали, смисъл, колко ти си част сега от някакво общество, от само специални, уникални хора. Това е само хора за тебе. Но, да, естествено, че първия сега си. Да. Та, естествено, че го има това нещо и мисля, че това само по себе си, нали, да се опиташ да правиш в някакъв смисъл потребителя към продукта, който си взимаш, според мен е окей. В смисъл, тази част, където той наистина да може да излече повече удоволствие от нещо, което вече си е взел, това е по-скоро окей. Но това създава отпадъци. Това, което създава отпадъци, е вече, нали, това, че се използват много нови продукти и серия от тия нови продукти, нали, просто имат кратък живот. Ама това не е продукт. Виж, има специфични продукти като опаковките, защото, да, примерно, да не казваме конкретна марка, но там има една, втора, трета, четвърта, пета опаковка, които просто трябва да се фърлят. А иначе са страшно направени, голяма работа и вложено опрено огромен труд, въображение, дизайн и продукти, които в един момент просто биват изхвърлени, тъй като няма какво ги правиш. Ти всъщност в някаква степен купуваш опаковката, която изхвърляш, докато продукта, който би трябвало да ползваш, остава паркиран някъде в твоя дом. Разбрахте. Има между другото доста марки, които пък го правят и това доста яко. В смисъл, то е, как ти кажа, то е да успееш това нещо да го навигираш така, че хем да не е един болюк от ужас, който си събрал след като си отворил там компютър или каквото и да е. Нали? Хем да останеш с някакво впечатление, че тук е мамата си страна, това е много интересно. И някой успява да го направят и това. В смисъл, прелон има там с едикви си разградими кашони, пък неща и така нататък. То не е само въпрос да го направиш скъпа опаковката, а в крайна сметка изживяването да е интересно. Не давам става пък екофетиши за малко. Това е случай, нали, най-вероятно, нали, не премахваш опаковките, ами ги еротизираш по особен зелен начин. Още повече, знам дали си спомняш, имаш един такъв момент, в който ако искаш си върнеш продукта поради някаква причина в определения срок от закона, трябва да се запазиш опаковките непокътнати. Нали, смисъл, изведнъж опаковките имат някаква ценност с оглед обратимостта на транзакцията, което беше доста любопитно, нали, като наложено такова правило върху консуматорите. Някакси имаше хора, които аз познах, имаха, държаха по десетки такива кашони вкъщи, за да могат да върнат, ако нещо. Чичо ми, аз като бях малък, прямо имаше окомплектовките на всичко, което ползвахме вкъщи, ама смисъл, примерно,
Той е от тия хора, където в пликче е дистанционното. Сеща този тип нещо. Нали? Да. И кутията на телевизора. Но той самия телевизор изяжда примерно една трета от, нали, от спамета му, обаче другата една трета е от кутията. Нали, естествено. Да. Е, смисъл, има го със сигурност и това нещо. Да, да, но това създава разбираш ли, смисъл, в нашия свят той е по-скоро свят на опаковки, отколкото на продукти. Аз това бих казал, именно заради тази еротизация, която се превръща в процес, който трябва бързо да доведе до изхвърляне на опаковката, за да може след това отново да ти липсва това и да си вземеш следващия продукт. Mm-hmm. Нали, не 11-ката, а 12-ката, 15-ката, 15.2 и т.н. Тоест, целият ангажимент твой като потребител е да консумираш опаковки, а не толкова да ползваш някакъв продукт. Това е разликите между 15-ката и 15.2 или 16-ката, даже и 25. Не са кой знае колко значими. Важно е да имаш, даже може да купиш 10, само да ги отваряш в някаква степен. Тоест, измества се фокуса. Ние вече не купуваме, защото това ни е нужда. Даже не купуваме, защото го желаем, а защото имаме някаква компулсивност към някакви еротични опаковки, които на всичко отгоре ние изхвърляме в огромни количества и това стигаме до темата с дълга и с тази междупоколенческа тирания, защото оказва се, че нашето море, нашите океани са пълни с микропластмаса. Отде идва тя? Еми от този еротизъм, в края, тази дефлорация до някаква степен. Защото ние хвърляме всякакви неща. Колкото и да ги естетизираме, имаше един филм, който забравихме как се казваше време, как се казваше името му, една елонова турбичка беше, се закачила за клоновете на едно дърво и се снимаше по определен начин. Отново някаква форма на еротизация, на естетизация, как може това да бъде погледнато на хубаво, но аз лично нямам пък някаква така сантименталност. Нямам сантимент към такива пластмасови турбички, които се развяват където и да е било в градското пространство. Знаем, не са било. Това е вече политически акт. Но въпросът е, че това стимулиране на опаковките, производство на опаковки, мен се струва, че в един момент цялата икономика почва да се измества. Бе, само секунда, гледай са. Да. Принципно, аз също не харесвам опаковки. Смисъл, постоянно, като се пепера вкъщи, ако съм пазарувал някъде от някакъв супермаркет, горе-долу имам от една турба продукти, след това има една турба с опаковки. Мога са някакви там всеки пликчета, да. Пак някакви там тарелки, всеки глупости. Но факт е, че има супер много. Само, че преди да стигаме до някаква фетишизация, естетизация и така нататък, редно е да погледнем и какъв проблем решават. И да, има доста продукти, които могат да бъдат без опаковки, могат да се купуват бълк. Ама пълно iPhone и не мога да купуваш бълк. Просто не мога да отидеш на пазара за iPhone и да има една сергия с тахнати iPhone. Просто не е от този бизнес, където работи. Поне не струва толкова. По-скоро. Няма да струва, ще струва 10 пъти по-малко. Колкото е реалната му себестойност. От магазина за айфони. Да, ако си в Китай, където ги произвеждат, най-вероятно, ако там отворят един магазин точно до фабриката на Foxconn, там мога да си го позволят. Обаче от Китай до тук има някакво разстояние. И съответно нещата малко почват да стават странни в момента, в който искаш едно нещо да бъде шипнато от точка А до точка Б, особено когато сме в условия на глобализация. А в крайна сметка в условия на глобализация ти имаш някаква оптимизация на продуктивност, вследствие на това, че все пак имаш различни силни страни на различните държави, които могат да произвеждат неща, имат различни добиви на суровини, на неща и така нататък, където в агрегат цялото нещо води до по-ефективна верига на доставките и съответно на производството. Ако ти си представиш, че не искаме да имаме опаковки, примерно. И защото не искаме да имаме опаковки, няма да внасяме неща. Няма да внасяме неща, които да са с опаковки. Ще внасяме само суровини. И ние ще спаем всичко. Не. Да, се развалят. Няма как. То ще е абсурд. Мисъл, себестойността на нещата, които тогава ще имаме, няма да имаме изобщо такова разнообразие, но себестойността на тия неща ще е пократителна. Тоест, нашия свръхсвързан свят все пак в момента много разчита на разпределение на различни компетенции, на различни производства, на база на места, където са оптимални за тях, защото пазара до голяма степен го е навигирал това нещо. Ами, виж сега, аз съм съгласен, че еротизацията не е основната работа, която върши опаковката, макар че и не е има, тя е по-скоро най-видимата тогава, когато станем свидетели на нея. Всъщност, опаковката има няколко функции. Едната функция е да защити продукта от разваляне. И за да може да предотврати, така да се каже, неговата
природност. Едно пиле, да речем, трябва да бъде опаковано и замразено. Mm. Тоест, за да запазим полезността, опаковката помага да изолираме този продукт от цялата друга среда, точно обратното на екологическия начин на мислене, да я превърне в монада, която минава през времето незасегната от гнилостни процеси. И съответно ние можем да я консумираме, когато си искаме. Тоест, първата функция е това, да запази. Като лиши контакта, никой може да я докосне, да я развали. И тук вече идва втората функция. Тя е здравословна. Едната е съхранителна, другата е здравословна. Защото сега, ако всеки пипа хляба, колко е топъл, най-накрая никой няма да си го купи. Mm-hmm. Тоест, добре е да има някаква опаковка от тази гледна точка и не само. Защото просто така работят микробите. Смисъл, опаковката е някаква форма на сапуна на стоки. Така че има и здравословен компонент. Така ти предлагат един продукт, който е вечен в някаква степен и е чист. Как няма си го купиш? Ти искаш чиста функционалност отзаде, но опаковката ти предлага рамката, в която тя е възможна. И чак тогава идва този еротизъм, който вече показва как в един момент ние започваме да боготворим тази опаковка. Тя се пръща в нещо по-важно. Имаше други точки преди това, между другото. Ето, има много други. Това са три основни, които... Плюс това, той има различни опаковки. Първична, вторична, така за транспорт. Хиляда видове опаковки има. Ние си имаме цяла така наука за опаковки. Не случайно. Защото наистина има страшно много опаковки. И тя е свързана с логистика, с интегритет и така нататък. Това е един от основните битови отпадъци, бих казал, които не са мокри отпадъци. Тоест, става въпрос за изкуствено произведени, а не някакви биологични по своя произход. Може би строителните отпадъци са от този тип огромни количества, но опаковките е нещо, което непрекъснато виждаме. То деестетизира нашата среда, макар че е част от функционалния идол на пазара. Смисъл. Така че опаковките според мен са доста добър начин да визуализираме това, което правим с природата. Ние пълним с такива излишни, абсолютно излишни, временни, такива еднократни, безгрижни от наша гледна точка опаковки, които задръстват океани, задръстват огромни пространства, защото в крайна сметка земята... Един от най-големите проблеми всъщност е, че няма пространство да я фърляме опаковките. Покука в София, Пловдив и така нататък, но пак ние сме големи градове в България, то просто няма място за него. Майкъл Дъглас казва, че Мери Дъглас, извинявай, казва, че буклука, отпадъка е нещо, което тя говори по-скоро за мръсотията, мръсното, което не е на мястото си. А отпадъците, буклуците са нещо, което нямат място. Ние ги изхвърляме и създаваме едни места, които са не места, бунищата. Ние се правим, че ги няма. Там поне ги компактизираме, правим ги така, значително по-плътните опаковки, защото по-голямата част от отпадъци в тези бунища, говорим за битовите отпадъци, точно това, пресирани опаковки на бутилки за вода, на каквото се сетиш. И всъщност те не места са скрити от нас. Ние не ги виждаме, но един от най-големите проблеми на всяка една община е къде да намери такива места, дето хем не са видими, хем трябва да са огромни. Примерно Букука на Нью-Йорк, се спомня, имаше един много интересен такъв филм. Изобщо много-много дебати има от това, а Нью-Йорк е наистина вече чудовище в това отношение. Как се запълват милиони тонове. Най-голямото съоръжение, новата Вавилонова кула, не е някакъв архитектурен паметник на човечеството, всъщност е едно бунище около Нью-Йорк. Примерно, може би някъде друга да е вече. Но това са най-високите неща, които човек е успял да съгради. И те ще се виждат не само в пространство, и времето от тези поколения, които идват. И какво завещаваме? Някой казва, че ние сме в... Как беше това на някакъв език? Ерата на пластмасата. Първо бяха желязо, там мед и прочие. Ние сме на пластмаса. Всичко е пластмаса, защото тя е много удобна, прави се всичко от нея, всякакви опаковки, макар че сега я забраниха. Като дойдат извънземните, след 10 милиарда години, ще видят антропоцена. Да, където се е запазвал този слой. Пълно с турбички бива и с... Пластиноцена, примерно. Пластмасоцена. Да, наистина става просто огромен отпечатък. Да. Между другото, един от проблемите е хората да не признават съществуването на екологически опасности. Една от причините за това е, че не могат да се представят, че Земята е толкова малка и толкова крехка. Все има място, бе. Фърли сме колко хиляди години и Земята е успяла някакси да акумулира това нещо. Обаче аз сме 8 милиард, 9, 10, ща е толкова. И всъщност Земята се оказва твърде малка. Тя дори не може, няма място да е бунище. В един момент
просто земята не може да освободи, защото това са други територии, които трябва да ги вземем от тяхната екосистемна интегрираност в земята като планет. И ние трябва да ги вземем и да ги блокираме с пластмаса или с упаковки, нали, и така нататък. Това нещо обаче си има някакви граници. Но ние не можем да повярваме, че вече живеем в свят, в който човека изхвърля такова голямо количество отпадъци, че всъщност няма място за тях. Няма къде дори ги свърнем извън земята, ще са в орбита, станат космически. Не можем се отървем. Не е нужно да са в орбита, но е много скъпо да ги изхвърлим. Много по-скъпо е да ги изхвърлим в орбита или извън. Извън орбита. Да, там първа космическа. Нали, отколкото да приложим тая енергия в нещо свързано с рециклирането им, или съответно там компресирането им, или там изгарянето им и така нататък. В смисъл, просто е много, много скъпо да излезе извън земята. Ами те всъщност двама пичаги. Браунгард и Макдона всъщност говорят точно за това, че изгарянето е една мярка на отчаяние. В смисъл, това е човек, който няма никакво въображение и се чуди как да се освободи и няма място къде да го изхвърли и решава да го изгори. Нали? Окей, може да има някаква форма на оползотворяване, т.е. част от това изгаряне да бъде трансформирано в някаква енергия и да бъде използвано за нещо, но въпреки това изглежда наистина такъв краен акт на човек, който няма наистина никакво въображение какво да направи. И предлагат, нали, тяхната теза за така наречената екоефективност, да създават продукти, които в края на живота си, в своят цикъл, разбира се, това е част от така наречената кръгова економика, а да се превръщат, забележи, в храна. Нали, те не говорят за отпадъци, а за храна. Като те говорят за два вида такива големи цикли. Един е биологичният метаболизъм, нали, в който се извършва така наречения биологичен цикъл. Той буквално се консумира от микроорганизмите в почвата от другите животни. Нали, това, което остава най-накрая, остатъка. Така че биологичният метаболизъм е нещо, което е работило винаги на Земята. А другият е техническият метаболизъм. Но той вече, нали, не може от само себе си да се случи. Той трябва да бъде проектиран. Т.е. трябва да бъде управляван от хората, защото това е част от промишлеността реално. Тя произвежда едни отпадъци, които трябва да бъдат така направени, че в края на жизнения си цикъл да се върнат обратно в производството. Да се затвори този въпросния кръг и кръговата економика. Т.е. кръговата економика не е само економика. Тя е производство, потребление. Производство, потребление. Т.е. економиката включва не само консумирането, не само търговската част, но и производството. И в този смисъл, нали, те разглеждат тези два метаболизма като нещото, което ще ни доведе до премахване на идеята, забележи, за отпадъци. Ето какво казват те, нали, след като отново сравняват земята, която буквално се е превърнала в гроб в момента, ни казват, ако човечеството наистина иска да просперира, последен цитат, добре, може би знам, че някой не му се слуша цитати, но последен, ако човечеството наистина иска да просперира, ние ще трябва да се научим да подражаваме на високо ефективната система на природата от люлка до люлка, въпросния биологичен метаболизъм, при кръговрата на хранителните вещества и метаболизма, при която самата идея за отпадъци не съществува. Да премахнем идеята за отпадъците означава предметите, продукти, опаковки и системи от самото начало да се проектират с разбирането, че отпадъци не съществуват. Тоест, отпадъците са храна за новото производство. Да, или за земята, нали, както в почвата. Така наречените органични вещества, които падат след това и се пръщат в хумус, те са остатъци от някакво консумиране на енергия някъде в природа. Но те не се изхвърлят, не се правят специални бунища за тях, а те попадат в почвата и там стават началото на живота. Нали? Това е нещо специфично. Почвата е изключително интересен феномен, защото той обединява живото и неживото. Всъщност тя е не просто среда за живот, нали? А тя самата е някаква форма на живот. Така че от тази гледна точка почвата е добър. Не случайно компостирането е една от зелените практики, които са също не в тази книга, но в други книги се подкрепя от еколозите. Нали? Компостирането би могло да има и промишлен вариант, така да се каже. То има и компостиране на хора, но нека да не говорим за това. То се случва естествено, между другото. Ако не предпочиташ кремация за равене, зависи какво е заравен, защото ако си заровен, нали, там и си целият набримчен с всичките там химикали неща и т.н. те поддържат леко мумифициран, нали, като един модерен Тутанкамон от дружба. Повечето от нас не сме така, да. Да, окей. Okay. Така че не е оптимално. Както и да е, това е съвсем друго нещо. Но тук един от проблемите с това нещо, поне ако следваме
пряко паралела, нали, с хумус и така нататък, е, че просто ние имаме много изкуствени предмети, които сме генерирали. Тоест, имаме много материали, които вследствие на тяхната специфична ефективност, примерно пластмасите за нас са били и все още са, между другото, абсолютна революция. Без пластмаса ние нямаме модерен свят. Просто не е възможно. А съответно, тя е ужасно полезна. Не, в смисъл, колкото и да е... Нали, тя е ужасно ефективна. Точно, тя е брутално ефективна и брутално ефтина. Mm-hmm. Обаче, нали, има друга цена, която тя просто не бива прайсната ин, нали, на български не е казва. Да, не е вкарана в себестойността, да. Нали, отпред. Тоест, това, което е проблема, че серия от тия неща след това много трудно по начина, по който те биват използвани първоначално, след това могат да бъдат преизползвани. В смисъл, много от тях е сложно да бъдат преизползвани, сложно да бъдат рециклирани и така нататък. Дори ако планираш те да бъдат въплатени в продукт, с идеята след това да могат да бъдат използвани отново. Пример, за това са ти доста неща. Прямо батерии. Нали, литиево-ионни батерии и така нататък е мамата си трака. Смисъл, супер тегаво е да се опиташ да рециклираш батерии. Има много, даже в момента има и стартъпи и така нататък. Всички се опитат да се борят с този проблем. Мисъл, ти ако си пичагата, нали, естествено, не може да си човекът, нали, тази си пичагата. Иначе няма успееш в нашия сега. Няма как, нали, тази си пичагата. Или пичашката, не знам как се случва. Който успее да намери начин, по който ефективно да извлича особено ценни метали от електроника, защото ти имаш много ценни метали вътре. В смисъл, цяло портфолио неща, е само особено покрай новата зелена сделка, те стават все по-стойностни, защото те също са необходими за, нали, изграждане на новата инфраструктура и така нататък. Ти ще направиш много пари. Има в момента много, много сериозна награда практически за хората, които успеят да го измислят. Нали? Не е защото няма натиск за това нещо. Просто не мога го измислят. Наистина е много сложно. Това го казвам с идеята, че нали, всички не са толкова своеволни, така че кажат, абе, ебал съм го, дай там ще правим пластмаси, ще бримчим неща, ще хвърляме и така нататък. Се тая. Има много ценни неща, които бихме искали да извличаме, просто не можем в момента. Не сме го измислили. Още сме прости. Ами според мен нямаме, не само, че не сме го измислили, но в момента те първа създава такъв някакъв, дори включително пазарен, чрез политиката на Европейския съюз, натиск за измислене на подобни алтернативи. Но, т.е. просто не е удобно така. Ефтино е, какъв е проблема? Трябва да гледам 30 години напред, за да разбера какъв е проблема. Ами аз пък гледам 30 дена напред, всичко ми е наред. Тоест, проблема е в начина, по който виждам нещата, а не толкова, че не мога. Нали? Не мога, защото преди колко години почнахме да го търсим това реално, нали? Сериозно. Нали? Търсихме как да извлечем по-ефективно нефт от недрата на земята. Нали? Включително с всякакви технологии, нали? Тук, където и България имаше шистов газ и прочее. Нали? Всякакви неща мислим там. Какво ли не сме измислили, ама как да извадим петрола. Нали? Ама опаковките, защо ги мислим? Те са си перфектни, те струват по една стотинка. Нали? Колко време не трябваше да вкараме цена нали, на тези въпросните там туроби пластмасови, които се купуваха. Защото всички ги даха без пари. Някой си имаше по 15. Защо? Вкъщи имам нужда. Нали? Сега те вече струват пари. Задължени са търговците да искат пари. Най-малкото нали, да вкарат в обращение една идея в потребителя, че това нещо има някаква стоеност. Да, верно, 20, 30, 50 стотинки, обаче все пак, нали, ако спреш, нали, това е някакъв сигнал. Тоест, ние почнахме да подаваме такива сигнали преди няколко години, реално. От тая гледна точка не смятам, че всъщност става въпрос за някаква неспособност на хора да измислят, а става въпрос за комфорт и недълновидност. А близо забележи, става въпрос и наистина за липса на въображение в някаква степен, защото нали, как мога да произведеш онова нещо, една турбичка, която ще използваш няколко секунди или айде минути, за да пренесеш нещо, да трябва вечно. Значи, това се разгражда наистина. Е вечно, но... Так, от гледна точка на времето, в което го ползваш, е вечно направо. Много зависи. Да, смисъл, тук ти това, което казваше, много е важно да отворим сега една скоба, защото това е също чест наратив. Ма не е пластмасова. Че нещо ме пластмасово е вечно. Е. Ма не работи така. Нали ми се има в момента, пластмасата не е едно нещо. Не е едно нещо. И просто искам да го отворя като нещо, защото го чувам много често. А реално, нали, ти имаш много пластмаси, които са с различни предназначения. Нали, смисъл, имаш една пластмаса, която искаш да ти е за еднократна употреба, нали, която
в момента имаш много, особено покрай минерални води и така нататък, те ги правят именно с идеята да може да се разградиме в доста късо обозримо бъдеще. Докато когато имаш пластмаса, която трябва да е за прямо бутилка за вода, която имаш за преизползване и така нататък, нали? Тя вече е от съвсем различен материал. И ти пак мога да речеш тия две неща с думата пластмаса, ама рано не е пластмаса, по същия начин, който е едното и другото. Да, колкото и да са различни, трябва твърде дълго, дори и тези, които са създадени за еднократна употреба. И щом е пластмаса, да, има много различна химия. Това е, разбира се, че е въпрос на някакво пренареждане на молекули и прочее, но във всички случаи те се разграждат. Няма такова нещо, което аз смятам. Нали, това е мерзък маркетингов трик, нали, че има биоразградими пластмаси. Нали, може да е нещо друго, това вече не е пластмаса, ако е бил разно. Плюс това, то е бил разградимо при определени условия, при определен начин, за определено време, при определен начин на третиране, управление и така, което никой не прави. А осигурява, нали, един такъв термин, нали, вътре на опаковката. Едно извинение. Да, че няма проблем. Бъди спокоен, не се чувства виновен. Това мен не ме харесва. Нали, т.е. аз не смятам, че пластмасата е нещо, което може да бъде уважавано заради своята нетрайност. Напротив, това е едно от най-трайните продукти, като дори да се разгражда, той също се връща във въпросната микропластмаса, която влиза в животните, влиза в нас, т.е. влиза в хранителната верига и се превръща в част от нашите клетки в някаква степен. Откъде влезе в тебе пластмасата? Ами, сега ще покажа, ама трябва да се облека. Няма как да не сме прости, така, но отчасти да. Еми, само достатъчно. Че. Това е биоакумулация. Аз акумулирам такива микропластмаси 40 години в живота си. Да, виж, смисъл, според мен има място, в което човек, ако реши да е крайно радикален и да каже, нали, смърт за пластмасата, никакви пластмаси, аз съм, нали, носи си там металната бутилка и ще съм с нея докато умра. Ако влезеш ще разбереш, че не е. Примерно. Нали, смисъл, да, аз съм това гай и съответно искам да искам, нали, да променя света около мен и така нататък. Полезно е да има хора, които мислят по този начин. Само че, нали, тук има много, много забележки покрай цялото това нещо. Нали. Първо, когато говорим за алтернативните продукти, с които ти би могъл да консумираш сходни изделия, нали, примерно искаш да пиеш вода, нали, няма да си вземеш бутилка еднократна, ще си вземеш пълно хубава, дебела пластмасова бутилка, да, или метална, стъклена. Или стъклена. Все това нещо може да си направиш, което, нали, да такова. Хубаво да е. Ама всеки един от тия продукти, нали, дълготрайността на съответния продукт силно в крайна сметка зависи от, нали, колко време наистина ще го използваш ти. След какво ще случи с него? Нали, примерно, нали, аз ще взема една бутилка, която е, или пиемо чаша за кафе пластмасове, ама ще я ползвам, да кажем, 50 пъти и ще я забравя в някакъв шкаф и по някакво време мога да я хвърля. Нали, и най-накрая то ще се окаже, че аз по-добре за тия 50 пъти, аз съм си взел 50 пъти по една такова пластмасова чашка кафе, защото тая пластмаса, дето е там, е много по-тегава за разграждане, защото е съвсем друго нещо. И второто нещо, не го казвам като аргумент, че трябва да го взимаш, просто е, когато човек прави избор за нещо, което е по-дълготрайно и нещо по-екосъобразно, не там както искаш го наречи, да, и принцип има много конкретна матика, която опосредства това нещо да е по-добро. Също е за дългосрочни там турби, неща и така нататък. Нали, те не са добри сами по себе си. Те като съществуват, тяхното съществуване трябва да бъде обезпечено с много използване, за да са нет по-добри, отколкото другите. И то не е малко използване. И второто нещо, когато говорим за промени, нали, покрай, нали, какъв тип пластмаси има, нали, колко време те стоят в там бунища, как се рециклират и така нататък, според мен прогреса отново идва на стъпки. Нали, не мога да кажеш просто нямаме пластмаси. Нали, ти промяната, която прямо Европейския съюз всъщност са направили, е все пак те да казват какви пластмаси се използват за какви предназначения. Защото имаш доста процеси, които понякога са по-евтини да бъдат използвани, които правят пластмасата пак по-дългосрочно ефективна. Нали? Където ти може, ако си спомнеш, пиемо шишетата за минерална вода при 15 години, те бяха по-различни шишета. И те бяха доста по-дългосрочни. Сега в момента, като го фанеш това нещо, то може да се щупи в ръката и т.н. Те са с по-тънка пластмаса, с различен състав. И това ти идва от регулация. Тоест, регулацията все пак, те може да, пак да са низвергната пластмаса, нали, в този наратив, но равно е по-добре да я има, така че да вреди по-малко съпоставено с другите алтернативи, които си тя на пазара. Не казано, дръж приятеля си близо,
врага още по-близо. Така че това е част от стратегията, нали, за унищожаване на пластмасата. Трябва да я познаваш добре. А когато я познаваш, започваш да правиш разлики между различните пластмаси. Нали. Не са виновни всички сдръпнати очи. Нали, ами само тия. Не всички са и ние съждро. Дава ти някакъв аналог. Нали. Случайно расизъм. Не, съвсем случайно. Не, просто ти казвам, че човек почва да прави разлика, нали, когато разбира какво има срещу себе си, а не нали, обобщава пластмасата и така нататък. Така че наистина. Похода, така стана модерна тая дума, похода срещу пластмасата трябва да бъде свързан с нейното диференциране. Тоест, наистина ние трябва да я разбираме. Трябва да разбираме пластмасата и да знаем каква е разликата между една пластмаса, друга пластмаса. Но не бих казал, че има добра пластмаса. Има не толкова лоша пластмаса или по-малко лоша пластмаса. От тая гледна точка, говорим от гледна точка на екология. Нали? И сега има два варианта. Нали, единият е да е биоразградима тая, според мен, нали, чисто, как да кажа, абстрактно. Или да е биоразградима, или да е рециклируема. Т.е. или да влезе в биологичният метаболизъм, или в технологичния метаболизъм. So, това са две различни решения. Те могат паралелно да се прилагат. Т.е. не е необходимо да изхвърлям някъде и да очаквам, че природата ще превърне в хумус, нали, след 5 часа, нали, защото е така направен материал. Може да искам просто тя да бъде изхвърлена по подходящия начин, на подходящите места, така че аз се я взема и да я рециклирам, както се казва, на същото равнище. Т.е. да я превърна в пластмаса, а не да спася 20% и другите да ги изгоря пак. Нали, т.е. Когато говорим за екоефективност и проектиране, включително взимайки повод от въпросната книга от Люка до Люка, според мен тук имаме място за най-различни подходи, нали, стратегии, въпрос на въображение. Дали ще ги включим в единия или в другия метаболизъм, как ще ги включим? Едните може да ги включим в единия, ето виж различни видове пластмаси, които се държат по различен начин, т.е. въртят се в различни кръгове. Така че за мен е много важно, нали, това, което казваш, и е хубаво ние да почнем, да почнем да различаваме пластмасите. Имаш едни номера. Той още ги има. Нали? Те са свързани с това, кои от тях могат да съдържат себе си хранителни продукти, нали, да имат контакт с храна и прочее. Да. Европейския съюз прави много добре това, как да кажа, наистина усложняване на света на пластмасата, за да започнем да разберем защо, кога и коя пластмаса оказва някакво негативно влияние върху природа. Да, са температурно стабилни и така нататък. Да, така че аз съм напълно съгласен с теб. И въпреки това, това не означава, че има пластмаси, които са фаворити, и в момента, в който ги взема, вече мога да, вместо с 3 турбички, мога да слова 5 турбички, нали? Те, защото нали, те нямат никакъв проблем. Тоест, тази безгрижност, за която става въпрос с от начало на опаковките, нали, не трябва да бъде стимулирана технологично и да е като етикет лепната. Това е мен нещо, заради което аз по-скоро, нали, съм негативен към този тип опаковки. Изобщо към опаковките, нали? Които със сигурност имат своето място, защото ние без опаковки, аз трудно се представям нашата цивилизация без опаковки. Не, не е глобалния свят, който имаме в момента. Но искам от опаковките само да скочим на продуктите. Добре. Ако ми позволиш, защото и покрай пластмасата, нали, малко го зачекнах. Мисля, че от синопсиса, който поне чето на книгата са, ти ме коригири, дали ще го обезобразя. Като екшери човека, който е чел книгата в днешния подкаст. Има допълнително идеята, че не само опаковките, нали, затлачват бунища, не само, че, нали, просто бухаме един шкаф пълен с турбички и мятаме нагоре-надолу неща и така нататък в безгрижие, а и допълнително продуктите, които биват произвеждани, те са с много конкретен живот и съответно като приключи този живот, ти трябва да си вземеш нов от този продукт. И, нали, част от разговора е, добре бе, защо толкова малко време траят продуктите, които имаме в момента? Що не траят повече? Що не си купувам телефон, който не ми задържи 20 години? Що не купувам whatever? Нали? Всички го знаем разговора за колите, колко бяха хубави на времето, всякакви коли има. Нали? Какви дрехи имаше на времето, всякакви дрехи има и така нататък, и така нататък, и така нататък. На мен, примерно, това ми е много интересно, защото при повечето неща отново има някакъв много ясен баланс между... Мисля, не казвам, че е постигнат. Нали, в крайна сметка, всеки един продукт има някакъв натиск, който от потенциалното потребление, пък и от бизнес цикъла на съответната индустрия. Неща, смисъл, има доста неща, които не са свързани с обективно продукта и използването от клиенти. А самия продукт, в крайна сметка,
може просто да няма логика, ако трябва толкова дълго. Той не просто няма логика с оглед на ползването, а няма логика с оглед продажбата и купуването. Защото ползването бива изтласквано, макар че той е по принцип целта, като чели на производство. Но реално с времето тая серийност на продуктите и необходимостта от растеж, т.е. печалба, капитала трябва да носи печалба, превръща ползването в по-скоро маргинална, така как да кажа, дейност в, на пазара. Никой не ползва на пазара. На пазара продаваш или купуваш основно. От тази гледна точка, ако ти купиш и излезеш от пазара, за да ползваш 10 години, ами то на пазара няма остане никой. Като не остане никой, имам предвид от хората, които купуват, те не продават, няма как да растат. Нали? Така. Тоест, за да има пазар, тъй като ние сме се фиксирали в печалбата, ние трябва да имаме хора, които купуват. За да има хора, които купуват, ние трябва да ги отвлечем от ползването. Или трябва да ги ограничим в ползването. Да им дадем някакви рамки времеви, в които те пак се върнат на пазара. Ако може, колкото се може по-бързо, защото тогава ще имаме по-бърз растеж. Нали, брутният вътрешен продукт ще се увеличи. Нали, брутният вещен продукт, хора, които, вещите, които притежават хората, ще се увеличат. Но те са вещи, които никой не ползва реално. Нали, вкъщи колко имаме батерии, няма, или колко такива телефони имаме, които си купили и сме ги сменили на 3, 4, 5 години, някой на по-малки периоди от време. Нали. Тоест тази серийност произвежда едни паркирани вещи, нали, които никой не ползва. Даже някой път не ги ползваме дори от момента, в който ги купим. Защото ние трябва да бягаме бързо на шортката, който е възможен най-кратък, на пазара отново. Нали, трябва да не изсмукат на пазара. И тук, нали, като почнеш от Бенемин, Хоркхаймер, Маркузе, кой ли не е писал за тези неща? Зимел, нали, Бодрияр. Тая критическа теория реално всъщност на потреблението, като потребителя се превръща един вид в работник. Нали. Ако Марк го предсняваше факта, че нали, някакси има отчуждаване на работната сила, капитала използва тая работна сила, за да реализира някаква принадена стойност, печалба, проче и т.н. Нали, да ограби труда. Сега всъщност на критическата школа нали, някакси вижда, че това е проблем, да, но големият проблем е, че всъщност и ползване там, където се чувстваш господар, така да се каже, на това, което правиш, се превръща в някаква нужда, някаква, по-скоро дълг. Ти си длъжен да си купиш най-новото, най-доброто и така нататък. Трябва да отидеш, даже това те дават за пример много добър самообслужването. Не самообслужване, това е клиент превърнат служител. Нали, той просто самообслужва. Нали? Супер! Купувате всичко, ако мога утре пак да дойде да самообслужа, най-добре. От тази гледна точка наистина ние виждаме как потребителя се превръща в работник. Той работи на пазара като купува. И няма кога просто да ползва. Защото пред другото време пък работи, за да вземе парите, с които да си купи това, което купува на пазара. Нали? Така че потребителя е всъщност обратната страна на същия ония герой, който бива експлоатиран. Така. И нали, всичко, цялата тая работа нали, е свързана с растежа. Но, т.е. нали, трябва да осигурим печалба и си реч растеж. Но хората, нали, които ние в случая така ползваме като повод, за да като казус говорим. Бели. Да, казус бели. Всъщност не са срещу растежа. Те смятат, че растежа в природата обикновено се възприема, пак цитирам, като нещо хубаво и здравословно. Нали, единствено промишленият растеж се поставя под въпрос с оглед нали, защитата на околната среда. И дават пример за едно дърво. Нали, което дърво всъщност произвежда толкова огромно количество, да речем, и листа, и плод, нали, и цвят, които от тях много-много малка част се пръщат в дървета. Тоест това има едно огромно изобилие, което всъщност е тотално излишно. Нали, ако дървото беше нали, създадено от капиталисти с оглед пълна ефективност, нали, то може би нямаше да се позволи 95% твърдете от това, което прави. Ето още един цитат. Обещах, че няма. Ти ме зачекна с този растеж. Ако природата се придържаше към човешкият модел за екоефективност, щеше да има по-малко черешов цвят и по-малко хранителни вещества. По-малко дръвчета, по-малко кислород и по-малко чиста вода. По-малко пойни птици, по-малко разнообразие, по-малко творчество и наслада. Идеята природата да бъде по-ефективна с по-малко материали и дори по-малко замърсяваща е нелепа, казвате. То, какво означава това? Те казват биоразнообразие, точно тази, това плодородие на природата, която ние виждаме и е някаква форма, прототип на растежа, който ние търсим. Но растежа се е превърнал, тъй като е пленен изцяло от ефективността, в нещо, което се ограничава изцяло и само до това, който реализира печалбата. За разлика от дървото, което храни, така да се каже, всичко наоколо. То така да се каже, 95% от себе се раздава в рамките на екосистемата, част от което е то.
Нали, затова има вода, има пълни птички, има какво ли не. Защото всички негови отпадъци хранят. Ето тази идея за храната, не за отпадъци. Хранят всичко останало около него. Нали. Включително и това, което отделя, докато фотосинтезира, храни в кавички нас, защото го дишаме като кислород. А, от тази гледна точка, нали, печала трябва да бъде преосмислена изобщо растежа по този начин, по който мислим плодородието в природата, казват, нали, въпросните Браун, Гарет и Макдона. И аз смятам, че наистина това е много важно. Не се отказваме от растежа, но той може да не бъде толкова специализиран. Нали, не е необходимо да е толкова тясно, ефективно поставен в рамките на един ключов играч. Но за разлика, нали, от природата, в нашите общества има много силна идея за индивидуализъм, който се е превърнал и в капиталистическа някакси инициативност. Протестантската етика, за която си говорили и прочее, иска от тебе ти като сам самостоятелна бойна единица да си максимално ефективен, а не да се раздаваш. Какъв е този алтруизъм, нали, економически растеж, алтруизъм, трудна работа. Най-малко да го, най-много да го замаскираш под, нали, въпросните такава зелени, greenwashing включително и така нататък. ESG, CSR. Да, всички тези съкръщения, които малко хора даже знаят, но иначе, нали, са много популярни, ако тръгне някой инвеститор да си вкарва парите. Нали. Особено сега Европа ги прави още по-популярни. Така че за мен това противопоставяне на плодородието срещу растежа е изключително важна идея, която все повече хора трябва да осъзнаят. Защото не сме против плодородието. Ние винаги сме се радвали на плодородието. И то наистина е дефинирано от това излишество. И едно дърво, което цъфти, не случайно в Япония, въпросните вишни, които умират буквално за секунда. И колко от тях стават вишни от тези цветове, които падат на земя? Ми, достатъчно. Много малко. Много, много малко. И въпреки това, ние го празнуваме това нещо. Защото това наистина се превръща в почва, в хумус. Това храни цялата екосистема. И това е метафората, която те противопоставят на растежа. Тоест трябва да се радваме на растежа, да не чувстваме вина, но трябва да преосмислим начина, по който той работи. Аз честно ти кажа, не съм сигурен, че в това, което те в такъв случай говорят, паралела работи по начин, по който си го представят. Мисля, естествено, мога абсолютно да греша, но първо, когато говорим за хора, ние работим на съвсем различна времева скала, отколкото дърветата. Ние просто сме на различна времева скала. В смисъл, нашата количеството енергия, която ние използваме на ден, нали, количеството продуктивност, което мога да извършим и така нататък, е съвсем различен друг порядък, отколкото дърветата. Тяхната ефективност може да се мери в рамките на техния живот по съвсем различен начин. Така че, нито компания може да нагледиш на дърво, нито човек и така нататък. Те са в различни порядъци. Що е? Той има годишен листопад, като годишният счетоводен отчет. Същия. Има цикли дървета, които са годишни. Естествено. Но тук, за да направиш пряк паралел, трябва да направиш много допускания и съответно обикновено тия паралели по-скоро не са полезни. Интересното нещо в целия наратив е наистина какъв е начинът, по който ние нашето производство, нали, да стане по-ефективно, така че да използва това, което вече сме произвели, така че да си оптимизираме бъдещото производство. Нали, това според мен е много хубава заявка, много приятно е това. Смисъл, и не мисля, между другото, че ако фанеш някой, който се занимава с някакво промишлено производство, на каквото и да е, ще кажа, какви си тия глупости. Нали. Ако можеш това да се случва, нали, това е много, много желан ауткъм. Пак ще дам тъп пример с Европейския съюз. Значи, ние в Европа добив на кобалт и на литий тегаво. Украина може. Да, както и да е. Да. Както и да е. Няма не значение. Знам какви редки метали между има в Украина. Там има доста. Да, възможно, но примерно, ако ние в рамките на Европейския съюз нямаме. Mm-hmm. В смисъл имаш в конкретни държави. В Африка имаш, в Южна Америка, може да имам в Украина, не съм чел. Но ако имаше схема, по която нашето производство тук да можеше да извлича от отпадъци, които са били произведени някъде, ние практически щяхме да внасяме, нали, редки метали през изделия. Нали. Но е сложно. Така че това е просто сложна схема. Ами, моля се, ние толкова много сложни неща сме решили. Изкуствените, защото не е сложна схема. Ма никой не спори, че това е нерешимо. Никой не спори, просто че това е нерешимо. Просто сме го приоритизирали достатъчно. Сега почнахме и според мен ще има ефект. Съгласен ще има резултат. Да. Съгласен съм. Да. Не, смисъл, посоката очевидно звучи правилно. Въпросът е, че не мисля, че някои неща са най-вероятно вследствие на безхаберие или просто... Със сигурност, много неща. Да, някакъв натиск, който ти е от потребление, особено на ежедневни стоки и така нататък. За други просто, може би, не е имало правилен натиск до момента. Но не мисля, че някой
от бизнеса живее с мечтата никога да нямаме ефективно рециклиране. Ех, Боже, ти ако има начин, по който да редуцираш себестойности, нали, труд с автоматизация, неща и така нататък, всички го правят веднага, човек. Разбираш, мисля, няма вариант, в който ако това го има на масата, някой да не се възползва от него. Капитализма ни обича отпадъците официално казано, защото това е неефективно с производството. Но всъщност не е така, защото пазара наистина е така семиотично фиксиран. Той не търси полезно, за съжаление, пазара, в който в момента. Това, между другото, е модата. Модата показва много добре този процес, може би някой друг път отделно трябва да си говорим за модата. Но това, което ми се така въртеше в главата, подобно на кръговата економика, не е кръговата економика, това ми се върти в главата, е, че нали, в един момент може просто да продаваме и вместо да ги ползваме, да ги даваме пак на производителя, той пак да не ги продадеме. Просто, ако нали, това е може би най-късия кръг. Защото ние наистина купуваме много неща, които не трябва. И след това ги изхвърляме, подаряваме, ги даваме за втора употреба и така нататък. Неща, които са буквално неизползвани. Ми направо да ги връщаме пък. Да. И да ни ги продават пак, да ни ги опаковат. Нали? Ако на цялата работа да се върнем пак, защото ми се иска да го кръстим този епизод опаковки. И затова дърпам аз пак покрай опаковки. Виждам, че искаш да ходиш на опаковки, да. Да ме опаковат. Нали? Не, да. Ако това е цялата работа, нали, смисъл, да разопаковам, дефлорирам продукта и така нататък. Дай да ги връщаме директно. Нали. Купувам ги след един ден. Дай се плащаме само за това. Дай направим бизнес за това. Не знам, ако има някаква такова желание, нали, просто да се наситим от това да купуваме, нали, тъй наречената шопинг терапия, която според много хора за просто е психологическа, психотерапевтична практика, нали, реално. Тая празнина в себе се опитваме да запълним с вещи и те никога не достигат. Нали, но ако това е така, не знам защо шопинг терапията не е просто аз със сервис, не е услуга, а не продукти. Аз стига съм пълнил дума с излишни неща, които очевидно няма да ползвам. Най-накрая се пръщат в бокуци. Ами дай да намерим начин, в който това нещо да се случи малко по-екологично. И не знам, ти виждал ли си подобно нещо? Мисля, наистина, какво мислиш? Би ли работило, ако това е примерно това, което се случва? То между другото, YouTube тия филмчета долу горе това представлява. Те ти дават това усещане, че ти го разопаковаш. И днес мога да си цъкаш 40. Нали? Гледаш някакви реклами, защото трябва да се платиш. Не гледам YouTube. И къде ги гледаш тия разопакования? Не, просто... Чувал си? Линква ли си ми? Просто не, да. Никога не съм си пускал съзнателно е така да гледам анбоксинги. Нали? Сега ще гледам три анбоксинга. Аз съм гледал, нарочно. Исках да го видя, но някой път съм го... изцяло като потребител съм бил провокиран. Нали? Искам да си купя нещо. Не, искам да видя какво има вътре. Не, като ресърш е съсно. Да. Има логика. Нали? Ако ще си купиш нещо, е стропилно 2000. Нали? Все пак искаш да видиш какво е. Нали? Да, някой да каже там две приказки. Нали? Нещо да се случи. Някакво ревю. Ма само анбоксинг, нали, смисъл, да, на нещо, което ще мастурбираш и гледаш как отваряш айфони, нали, това. Добре, това. Понякога. Понякога. Изгубих си мисълта. А имах... А това беше... А викаш, беше силно. Не си изгубих. Едното нещо, което принципно пак малко ще дърпна само за мъничко настрани от опаковки. Смисъл, не споря с това, че нали, има някаква доза консуматорство, особено в западния свят, където е абсолютно малумна. Нали, особено за дрехи. Аз мразя да си купувам дрехи. На мен ми създава изключително много напрежение. Аз ако имам опцията да си купа... И не знам, просто заради ангажимента да си береш. И не само. И то е някакво такова смисъл. Аз просто искам да си купа две бели тениски и да имам нови гащи. Нали, смисъл и горе-долу това е. И като спрат да работят старите гащи, си взимам още по-нови гащи. И горе-долу това е. Нали, смисъл. Имам дънки, е, много рядко ще намериш такъв човек. Имам дънки, които съм си зашивал, защото нали, просто то леко се е накъсвал на някакво място, защото не искам нови дънки. Нали, като почна да провисват и да изглеждам като бездомен, трябват ми нови дънки. Но примерно, това, което мен малко ме бъгва покрай цялото нещо, да кажем, че лека по лека започваме да влизаме в някакъв отдалече баланс, особено покрай така наречения fast fashion, нали, там за дрехи и така нататък, защото има някакво количество натиск от хора. Хората започват да се изнервят на такива бързо оборотни дрехи. Нали, искат да има някакви дрехи, където нали, да им трябва някакво време да не си купуват нали, една риза, която ще носят два пъти. Нали. Да кажем, че отиваме в тази посока. Къде е границата? Защото
ти никога няма да имаш перманентни неща. Няма перманентни неща. Слабо? Да, да. Всичко, което ти си купува, тая чаша, тая риза или толсто и така нататък, то има някакъв живот. И голяма част от спора е колко да е този живот. Мисля, този живот дали трябва да е 2 години, дали трябва да е 5 години, дали трябва да е 50 години. Горе-долу това е. За много от тия неща в крайна сметка опира до това. Някакси се тръгва с презумпцията, че има някакъв оптимум, който не сме стигнали. А аз прямо нямам никаква идея как да декларираме какъв е оптималният живот на един продукт. Виж, през какво се минава този разговор? Ама виж, ти говориш от нали, начинът, по който говориш, по-скоро виждам не от люлка до люлка, а от люлка до гроб. Нали, чакаш кога ще умре нали, този продукт, т.е. кога ще му свърши живота, грубо казвам. А реално това, което предлагат нали, те двама автори, през идеята за екоефективност, е именно това да се промени начина на мислене. Няма живот. Нали, няма смърт една вещ. Тя има кръгова траектория. Не е така, Стоян. Тя се превръща обратно в суровината, от която е дошла. Това го разбираме. Т.е. има някаква, така да се каже, полезност, нали, актуална, текуща, след която не идва смъртта, а идва преобразяване на тая полезност в нещо ново, което също може да бъде вкарано в пазар. Така е. Употреба, да. Но сега ще дам пример. Ето, примерно тая чаша, да приемем, че ние може наистина да я преобразяваме постоянно. Се щупи, може да се превърне пак в чаша. Примерно. Точно така, да. Обаче превръщане пак в чаша, нали, сещаш, че е процес. Нали, това нещо трябва да отиде в едни пещи, нали, трябва да се направят неща, също трябва да се излее отново. Да. Това процес също струва енергия. Съответно, ти не искаш да я преобразуваш тази чаша на всеки 10 дена, защото това е малоумие. Освен ако не я чупиш на всеки ден. Да. Идеята ми е, че отново, дори да приемаме това нещо, нали, супер, нали, намираме начин по който нали, да има някаква унаследяемост от продуктите, там вещи, които използваме, ти отново искаш да оптимизираш за дълголетие на продуктите си до някаква степен. Така че ти да мога балансираш енергията, която изразходваш така, че да можеш да ги преобразуваш в нещо, защото енергията не е безплатна в крайна сметка. Ние нали, имаме огромни съоръжения, които ти позволяват нали, в крайна сметка. Но да направо ни е безплатна да ти кажа. В сравнение с ефекта, който негативния отразяваме, оказваме върху околната среда, направо ни е без пари енергията в момента. Но това е друг въпрос, друг разговор. Трябва да е много по-тежко цената на енергия, защото ние наистина правим големи поразии с тази енергия. Просто ние използваме толкова много енергия, че нали, сме като наркомани на енергийни. Енергомани? Да, абсолютно. И то в огромни количества. Това са някакви ексцесни такива използвани енергия, която просто няма никаква стойност про човек. Просто, но както и да е. Както и водата. Същата работа. Не може водата да струва стотинки. За водата сме си говорили даже. Да. Окей. Да, така че нали, аз съм съгласен, че нали, трябва да планираме. То е, да горе, да го наречем цикъл. Да не е живот, защото след живота едва смъртта. Ами някакъв цикъл, нещо, което се върти около някаква собствена ос, основно някаква идейна концепция. Но реално този начин на мислене, че ние нали, трябва в крайна сметка да заложим някаква граница на живота или на цикъла, благоприятства кого? Трябва да се зададем като въпрос. Ние като потребители искаме да е по-дълго, може би. Освен ако ни не изварят и ни кажат, ти вече си демодеве. Нали? Софтуера, примерно, един доста добър инструмент, доста добра стратегия да станеш демоде, символно да остарееш. Нали? Трябва просто, как се казваш, че остаряват, избягаме тази думичка. Не интелектуално се остарявам и когато нещо е остаряло, защото е минало просто дълго време един компютър от преди 10 години, как беше се остарял? Морално. Морално ли? Как, да. Не, устаряне по един много специфичен начин. Теб ти върши работа, ама вече някак се устаря. Тематично като за тебе. Морално устаря. Да. Едни устаряваме в момента морално с този разговор. Да. Но ние имаме нужда от това да го ползваме повече. Обаче производителите нямат нужда от това, както си казах. Те искат отново да навърнат на пазара. Затова тук голямата битка е между тях, които искат този цикъл да е много по-кратък. Да, даже не да е цикъл, тъй като точно не го разглеждат. Просто да ги изхвърляме, за да идваме за новото. Нали, реално нашата битка е нали, това да остане по-дълго. Нали, да не сходим на пазара. Аз тия с този пазар. То вече няма гори, нали, както казах. Само пазари. Нали, не искаме да ходим непрекъснато на пазар. Дай да живеем освен в мола и някъде друга. Пай ти дам пример. Да. Мисля, окей, представи си, ето, има в момента една броя производителя, пак чаши. И съответно те чашите с някакъв конкретен живот и така нататък. Обаче ти си Стоян Ставро и казва, аз искам моята чаша да живее 100 години.
Нали, смисъл, мамата си страка и чаша, нали, която да не е чуплива такова и тъна. И което, нали, то е пазарна икономика. Знаеш какво? Най-вероятно ще се появи някакъв пичага, който ще отиде и ще направи. Ще фалира. А, така. Ще фалира. Знаеш защо? Защото в крайна сметка... другите са много по-бързи. Е, това е с много кратки цикли имат. По-ефективни са. Не защото те са с по-кратки цикли, а защото хората не купуват неговите неща. Те ги купуват, но много дълго чакат, за да ги купят втори път. Не. Защото в крайна сметка тук говорим за един общ пазар. Ти нямаш монополист. Ти, това ще да е вярно, ако това пич с чашата ти беше монополист. А рано не е монополист. И съответно, ти като отиваш и ти отиваш на пазар, чашата ти трае 100 години, чашата ти трае 10 години, чашата ти трае 1 година, 5 години, и, 3 години. И защо ще предпочиташ тази, която трае 1 година? Защото очевидно това, е света, очевидно това е света, в който живеем. Защото ако имаш... Това е света на модата. Ако потребителите искаха това нещо, ако наистина искаха продукти, които трябва ти повече, нещо, щяхме да ги имаме. Разбираш ли? Потребителите искат това, което пазара им предложи и им го наложи. Значи това е голяма смешка, ако ми кажеш, че потребителите искат нещо. Значи аз в качеството си на потребител искам това, което ми предлагат. Аз ходя в Макдоналдс, нали, си поръчам един хамбургер или там някакъв нещо си и поискам, абе, махнете от картофките. Не, как това Рицар го казва. Кой ще махне? Те предлагат съвършение. Те имат 4 варианта. Нали, това искаш ти. Ама аз не щам картофките. Как не искаш картофките? Бе? Ти си изрод. Нали, това е съвършение хамбургер, както се казва. Нали, ние сме го създали за тебе специално. Ако не искаш нещо, не е вред с тебе. Нали, от тази гледна точка потребителя зарежи какво иска. Няма нищо той какво иска. Той иска това, което му предложи. Рекламите, нали, това е основната функция. Затова ги пускат непрекъснато. Това бол, ние нямаме. И аз ще тръгна веднага в момент, в който имаме реклами. Нали? Е, това, което те правят, е всъщност да посяват, да отглеждат, нали, плевела на тези желания. И после ти казват, ти го искаш. Откъде го искам? Никога не съм искал такова нещо. Но тези желания, нали, всъщност са вкарани в нас по най-различни пътеки. Включено и пир, натиск такъв. Всякакви механизми има. Нали, това е маркетинга. Тоест, според тебе, хората... Модата също е част. Хората не могат да имат желания, които да бъдат въплатени в продукти. Много малко хора, нали, собствени желания говоря. Нали, а не такива, които са им интродуцирани в тях. Собствени желания, когато почне да има потребителя, той се превръща в политически активен гражданин. Чуй. Нали, тоест, нали, ако ти искаш да гласуваш, както казват някои с портфейла си, значи трябва да спреш да бъдеш консуматор. И от потребител да се превърне в политически активен гражданин. Тоест, ти трябва да вземеш контрол върху собствените желания. Или по-скоро върху анализа на нуждите си. И тези нужди да превърнеш в искания, а не да се така подхлъзваш по чужди желания, защото това е начинът, по който работи пазара. И ако това се случи, обаче пазара ще се срине. И те никога няма да го допуснат. Нали, хората, които организират пазара в момента, дори нещо, те имат много сериозен лобизъм в политиката. Ама те не че се синхронизират, защото това е нормално. Очевидно, нали, пазара ще бъде изсмукан. Нали, не мога да позволиш някой, който предлага 100 годишна чаша, нали, да има потребители и те да станат модерни. Те трябва да са някаква контракултура, да бъдат ограничени в някаква много малка група и да се кажат, тия са у нея. Нали, смисъл, във всички случаи трябва да го направиш това и ти ще караш колкото са необходими пари, нали, в реклама, за да създадеш такива наглас и да покажеш, че хората желаят другото. Това, което ти ми казваш. Това е абсолютно нормална защитна на реакция на всяка имунна система, един пазар, който функционира здравословно. Другия пазар е болен пазар. И ние трябва да го управляваме, т.е. трябва да го пуснем на системи, политически и всякакви други дотации. Както се случва? Зелената е защо е дотирана, що е на системи? Защото той е болен пазар. Той е пазар, ако го пуснеш, той ще, нали, избуи в съвсем различни форми. Нали, за да се случи това нещо, т.е. да го потиснем, да потиснем имунната система, за да приеме, нали, истинските нужди на хората, които купуват, ние трябва да потиснем имунната система. И това се случва чрез дотации в Европейския съюз. Ние трябва да потиснем, иначе той ще изхвърли, нали, този продукт. Защото този продукт застрашава неговият живот, нали, неговата жизнеспособност на този пазар. Особено дефинирайки я през печалбата и растежа. Нали, така както ги разбираме в момента. Така че това за желанията на потребителите е просто такава лъжа, че просто нямам нужда да я коментирам даже. Тук не съм съгласен. В смисъл, мога да се съглася, че особено имаш браншове, където това е
ти по никое време няма да измислиш новата технология така, че да я поискаш, защото това е нонсенс. Нали? То очевидно някой ще измисли нова технология и ще я наложи, ще те накара да я искаш, защото това е новото нещо. Ето, примерно Apple, нали? Там направиха там новите AR, едикви си очила, нали, тази изродия, и най-вероятно по някое време хора ще го поискат това нещо, защото те ще си го наложат. Mm-hmm. Да, не. Ма, според мен, има много примери, в които следствие на това, което хората искат, нали, те генерират някакво желание, което генерира вече някаква ниша. Тази ниша рязко ще бъде запълнена. Ако утре се окаже, че ние вследствие на променени политики, неща и така нататък, ставаме мамата си страка зелени и така нататък, conscious за отпадъци, за неща и така нататък, ти мислиш, че няма се зароди някаква огромна икономика, свързана с нещата, които хората искат, така че да им се отговори на исканията. И това е нормално да го има. Да, не казвам, че ще е активна част от обществото да ти е такъв тип потребители, но със сигурност имаш такъв тип обратна връзка от потребителите. В смисъл, то е нонсенс да кажеш, че няма. Значи обратната връзка, според мен, след света на модата, в който живеем, отдавна е абсолютно изкривена. Значи това търсене, предлагане, добрия пазар, Адам Смит, бла-бла. Нали, за мен е абсолютна приказка. Нали, приказка от тези най-опасните, да бих казал дори. Все, да, има такива процеси, със сигурност. Но те са толкова малка част от реалните процеси, които движат пазара, че реално са почти пренебрежима. И ако го няма Европейския съюз, нали, да наложи буквално с сила, нали, защото там са потребителите и той ги държи един вид като, нали, халите тук. Искаш ли да пасеш? А ако искаш да пасеш, трябва да го направиш това нещо, иначе няма да пуснем до европейския потребител. Ако е няма, то не е регулация. Това е буквален откровен икономически натиск върху пазара да се изкриви, да се промени. Това са регулациите. Ако го няма това нещо, че някакъв потребител в Амстердам поискал някаква 100 годишна чаша, ми жив и здрав да е, ако има някой да му я предложи. Нали? Ние продължаваме с огромните количества, нали, чаши, които са за еднократна употреба. Тоест, това е такава, как да кажа, нали, такава измислица, в смисъл, че има някаква сила потребителя. Единствената сила на потребителя идва от наложените му желания. Нали, тя е масовизация. Нали, всички искаме да сме уникални, всички имаме iPhone 14, пример. Все толкова смешно. Нали, това Бенемин говори много сериозно за това нещо, па и не само. Маркузе, пак всички тези, които от критическата теория говорим. Реално, нали, смешката е, че ние се индивидуализираме по масов начин. Нали, всички имаме едно и също нещо. Защо? Защото имаме големи желания и всичките, нали, са наши. Не, защото това е умножено, разбираш, клонирано желание във всеки един от нас. Нали, за да си голям пичага, нали, смисъл трябва да имаш туй. Точка. Ама аз дали го искам? Има едни, скоро гледах. Между другото, хубав, може да го пусне Минималистите, се казва един такъв канал YouTube. Те имат в Netflix имат един филм за минимализма. Нали, там дават един такъв разказ точно. Нали, на хора, които в момента са събудили и са казали, аз дали искам тези вещи, в които съм ограден, и почват с намаляване на 40 вещи, които да притежават. Прочие, които пак са някакви експерименти, такива, които нямат никакво бъдеще. Честно казвам, докато пазара не бъде принуден да приеме някакви ама това е сделка. По-нормални форми на мода, бих казал. По-нормално ускорение. Това, което е минимализма, да. Това според мен е чист хедонизъм. От моя гледна точка, защото то е удоволствие. От малкото. Да, и то не само от малкото, а от това и да се освободи, защото той, човек има, нали, имаш тенденцията да искаш да трупаш неща, да събираш, да трупаш, ама в момента, в който успееш да кажеш, абе, всъщност, за какво са ми тия глупости тук, и като ги изхвърлиш, и ама то си не взимаш нови. Еми, що няма? Виж, хедонизма не е нещо лошо, бе. В крайна сметка. Аз не казвам, че е лошо. Аз го практикувам. Аз не обичам да събирам също неща. Освен камъни, между другото, камъни и растения. Събирам камъни и растения, което не знам, нещо се прецакаше. Ама живи растения? Да, бе, вече са живи, вече ги отглеждам. Станах чичо, бе, какво да ти кажа. Няма на къде да ходиме. Стояне, преди да завършим, искам само да ти покажа какво късмет, че ми се падна от китайския до нас. Няма безплатен обяд. Някой плаща за него. Аз сега сменил обяда с опаковка. Сещаш се? Няма безплатен обяд. И това, между другото, беше буквално сега преди записа. Да. Аз отказах да го приема това. Това е колко е да е банално. Това, между другото, в крайна сметка описва разговора ми в момента. Това е цинично, не е банално. Вижте, хубавото е, че света не е обяд. Разбираш? Тоест, моя ми без обяд да минем.
От тая гледна точка, мани ги обядите, дай да помислим за нещо друго. Ние имаме доста други неща, с които се занимаваме. От тая гледна точка, наистина, ето сега, примерно, желанието за обяд. Е нещо, което сега, трябва ли да обядвам пък днес? Трябва ли да имам три хранения? Mm-hmm. Това мое желание ли? Айде сега да го проблематизирам по един доста бърз начин, защото очевидно ще влезем на друго ниво и в друга тема, но структурирането на желанията, това е характерно за тях, че за разлика от нуждите, те не могат да бъдат удовлетворени. Те винаги преместват своя фокус. Mm-hmm. И култивирането на желаещи същества, потребители, консуматори, обядващи същества, ако щеш, винаги, всеки ден, по два пъти, ако може, и то в бързо хранене, защото иначе се загубят другите неща. Реално е, това е една от възможните стратегии, които ние сме допуснали да организира нашата икономика. И ние наистина трябва да се вземем, как да кажа, това едно време хората са го мислили с революция. Маркс прочее, която очевидно пак не е станало. Нали? Трябва по-интелигентно като че да подходим, а как пък да подходим по-интелигентно? Ние трябва обратно да си върнем нуждите, грубо казано. И да кажем ние на някакви желания, които са изключително ликвидни, много лесно можеш да ги удовлетвориш и да придобиеш някакъв социален статус, но са пагубни именно в контекста на тази междупоколенческа тирания, за която стана въпрос. Тоест, ключовата дума според мен може би е отговорност, но може би е автономност. И ако ние знаем и познаваме по-добре механизмите, през които пазара, нали, отнема нашата автономност, те ни храни буквално с илюзията за свобода, през това желание, за което и ти спомена, и имаме по-голям шанс да създадем някакви съпротивителни практики и наистина да се превърнем в политически субекти на пазара. Нали, ние сме много малки там, но това не означава, че това не може да се увеличи. Европейския съюз показва точно такъв стремеж към овластяване на европейските граждани. Защото смятат, че това са избиратели, които са гласували за такива политики, които да усмирят пазара. И непрекъснато обвиняват Европа, че изоставала от САЩ. Нали? В кого изостава точно? В манипулацията на желанията? В технологичният абсурдизъм на утопиите, които произвежда всяка една нова новина? Това ли изостава? Нека да изостане. Аз нямам проблем с това нещо. Защото ние напредваме на друго поле. Американците, каквото и да говорят в опита си да заглушат всякакви регулации, макар че и там не е така, очевидно не е така. Това е някаква, пак някаква приказка, така, не знам защо кое води. Но дори да приемем, че не трябва да регулираме, какво приемаме тогава? Какво ни остава? Остава не той, който е по-силен, защото това е един от принципите, които управлява хаоса без регулация. По-силният побеждава. Кой е по-силен? Озон или аз, който искам да купя една книга? Няма как да се сбора. Няма как просто да победа. Така че това е абсурдно да ме оставаш. Нека ще видим какво ще покаже тук желанията на потребителите. Абсурд. Желанията на потребителите се канализират, подреждат, стандартизират и в крайна сметка се вкарват в една поточна линия на желание. Ма в крайна сметка какво е пазара? Пазара са окрупнение от хора. Нищо друго. Това ти е пазара. Пазара е, дали ще ти е пазара на книги, дали ще ти е пазара на идеи, дали ти е пазара на каквото и да е. Това ти е едно сборище от хора, които имат някакви желания да направят някакво действие от към нещо. Дали ще ти е продукт, дали ще ти е някаква концепция и така нататък. Това са ти пазари. Това е по-малката част от пазара. Пазара е тези, които продават. Тоест за мен има една абсолютна асиметрия между продавача и купувача в момента. Както между лекаря и пациента в някаква степен е имало. И все още продължава да има. Една огромна асиметрия има, която примерно защита на потребителя се опитва до някъде да го прави, обаче всъщност задълбочава според мен, защото разглезва потребителя и го вкарва още по-надълбоко под властта на купувача, на продавача, защото всичко мога ти го върна, всичко ще направя, само желай. Само пожелай, като духа от бутилката, ма не 3, ами 20 000 желания, едно. Колкото искаш, само пари да имаш да плащаш, ако нямаш, ти гледай един дълг тук, има там и други, които работят, също продават такъв продукт, произвеждат някакви кредити. Така че за мен пазара не е избирщина от хора, които желаят, а хора, купувачи, които управляват желания на други. Това е преди всичко пазара. И колкото и да е цинично, трябва да го видим така преди това, и след това има и хора, които след това сбиршина от хора, дето купуват. Те са точно сбиршина, докато производителите знаят какво правят. Те имат пари, плащат на хора, които знаят на какви бутони да натискат, знаят кога, къде, как да поръчат, кога точно да заредят за Black Friday. И така нататък. Тоест, това са хората, които владеят пазара. И това винаги е било така. Но не са били толкова силни, защото в момента технологиите са им дали една огромна власт. Те да организират този пазар по един начин, който не остава почти никаква, бих казал, реална, въображаема, свобода на потребителя. Тоест, асиметрията, която според тебе се случва, е в организацията. Така ли? Асиметрията на... Във властта. Защото
Да, там да. Тя властта идва през нещо. Трябва да е в случая разликата, която ти определяш, нали, на продавачите, че те са организирани, че те имат технологии, че те са, имат процеси, имат, по които да. Те да имат методология, с която да те накарат ти да си купиш. Докато купувачите, по това, да. Което ти казваш, те равно те могат са ти маса, те в крайна те от тях да. Зависи, нали, дали ще си закупят ти неща. В крайна сметка, ако никой не си купи, никой ти е фалират. Значи си лош да. Търговец. Не, че са нещо. Дебе, те могат да кажат просто да. Навъпреки. Смисъл, представи си, ако имаше схема, по която ти да организираш, нали, не съм виждал такова нещо. Всички, нали, да кажат. Да. А не, напротив, всъщност това ти е много модерно. През последните 10 на години имаш много компании, които точно едат дървото по този начин. Те казват нещо напърко, защото искат да са интересни в някакви социални медии и така нататък. И съответно имаш. Сега, буквално от последните 2 седмици ти е с Budweiser. Budweiser, Bud Light. Една от бирите беше. Нещо беше направила, дали беше с там някакви права на транс хора или нещо, този порядък бяха направили някаква кампания и съответно, тъй като Bud Light е основната бира, която пият, нали, повечето там републиканци неща и тъна, те бяха такива, нали, изроди и прочие тъна, спряха да купуват Bud Light, нали, там акциите на Budweiser и прочие паднаха на смърт, нали, производството не спадна, лудница и изведнъж там модел или там каквато беше мексиканска бира, стана номер едно вместо Budweiser последните 11 000 години. Лош маркетинг, някой ще каже. Да, ама тук какво се е случило? Ето, виждаш, че знаеш, тази маса от хора са проявили някакво желание. То не е вследствие някаква. Не е някаква еманципация политическа. По-скоро е някаква точно на превръщане реакцион... на... Не е някой друг ги манипулира за някакви други политически цели. Със сигурност. Даже не съм сигурен, че хора, въпросна... които четат Джудит Бътлър, нали, разбират за какво става въпрос, когато кажат джендър. Не, по-скоро е реакционерство. Не съм сигурен, не... че е въпрос някой да ги контролира, е, защото контрол отново просто в друг... е свързан с организация. Дискурса. Да. Мисъл, това, което ти да. Каза, според мен е най-интересното, че едното е свързано с организация, упражняване на контрол, така че да имаш резултат. От другото е, имаш много хора с потенциално много власт, обаче абсолютно невъзможност, нали, да може не да се упражни този контрол, защото няма, няма профсъюзи на потребителите. Плюс това, трябва да знаем, и това е много, много очевидно, кой е професионалиста на пазара? Кой? Еми оттам нататък, за какво говорим? Нали? Имаме един човек, който професионално продава. Имаме един човек, който между другото, когато има свободно време, купува. И то се самообслужва основно. Което е нормално. Еми, в смисъл, всичко ти работи по този начин. То е нормално, но показва къде, откъде идва асиметрията. То не е нормално, просто така се е структурирал пазара. Едно време не е имало такива професионални търговци, транснационални компании, които владеят, нали, огромни ресурси. Е, какво, зависи от кога говорим едно време. Малки търговци, преди 5 века вече е имало. Еми да, мини малки средновековни магазинчета, от които си купуваш зеленчуци. В Италия, нали, там Медичи и компания вече са имали, защото очевидно са ги финансирали даже. Това е почнало още от кръстоносните походи. Не мисля, че наскоро сме изобретили конкретно тая дейност. Не. Но това, което ти давах като пример е, че има серия неща, които са по този начин асиметрични. Имаш организация и компетенция от едната страна и от другата страна имаш само консумация. Лекарските услуги си по този начин. Очевидно властта, компетенцията и прочее от страна на лекара, а ти си един човек, където отива и страда. Да, ама ето виж как разказа за това, че ти си овластен с желанието си да кажеш какво ще се случи на пазара, е доминираш. Не? Ти го показа като начин, който да кажем да оправдаем всичко е наред на пазара. А всъщност това е голяма измама, разбираш ли? Не, аз не мисля, че всичко е наред на пазара. Не може да кажем, че хората, които купуват и техните желания определят какво ще се случи на пазара. Това е точно обратното. И когато го кажем, тогава имаме шанс, нали, да регулираме това правоотношение по смислен начин. Особено за неща, които няма някаква награда накрая, за да ги оптимизираш. Прямо конкретно, като каза там за покрай зелената сделка и така нататък, съм напълно съгласен, че това е едно от тия неща, където трябва да има някаква намеса, нали, на държавата. Така че, знаеш, че аз съм фен на Европейския съюз, на всичкото отгоре. Аз съм, може би, единствен фен на Европейския съюз в подкаста. Нали? Що е? Еми не, защото, нали, целият наратив с ефективност, неща и така нататък. Нали, как напротив? Как изчезват в една черна дупка за 10 години, докато го измислят, нали, след се връщат? Не трябва да, така, да бягаме от критичността към това, което предлага Европейския съюз, но според мен той не е ефективен. Той е Дон Кихота в реал политиката на днешния свят. Ето вече няма реал политика. Нямаше. Ама май се връща. Нали? Спокойно можем да кажем, че, нали, има някакви такива
реверсивни траектории към нея. Така, че... Връща се от Беларус. Ми, в крайна сметка, и наистина, като че Европейския съюз вярва в някакви... Това е друга тема, наистина, в някакви доста странни неща. Понякога успява да убеди, нали, пренасяйки своя ентусиазъм и останалия свят в тази своя вяра, но много често и остава на страна, нали, като единствения някакъв. То има ли представа какво прави, но пък е успял да осигури добър стандарт на своите потребители, за да са значещи. Ето, тук те застават, това е политическото осребряване на потребителя. Поне в момента все още е да голям могат, пазар. Да, за да могат да въздействат. Иначе, ако загубят това, нали, вятърните мелници ще продължат да въртат. Като за вече наистина, като за финал. От моя гледна точка, това е супер. Нали, очевидно, ако може да намерим начин, по който да преизползваме неща, те да траят по-дълго, техните останки, нали, да могат да ги въплотим в нещо друго и така нататък, това би било страхотно. Мене най-големите ми притеснения обаче са с химери тип нещо просто може да стане по-издържливо, само ако искаме. А че не е свързано с допълнителна продуктивност, с повече ресурси, с повече замърсяване и така нататък. И едно от нещата, които, не знам, може да го има в книгата, но не го адресирахме с тебе, Стояне, че е това, което говорихме като цяло за пазара. В крайна сметка, по-голяма, от моя гледна точка, по-големият ефект, нали, за да има по-малко замърсяване, да има по-малко неща, които изобщо трябва да ги превъплатяваме и така нататък, е просто по-малко консумация на серия продукти, особено дрехи. Нали, мисъл, ако просто нямаме гардероби с дрехи, нали, това може би ще е само по себе си, нали, няма да има проблем, който да трябва да решаваме. Смисъл, няма да трябва да хвърляме там с балите, нали, дрехи. Еми, ние за това говорихме. Говорейки за желанията на потребителите и за начина, в който организирана асиметрията на пазара и стремежа към печалба, колкото се може повече, по-бързо, ние адресирахме точно това. Тези гардероби са резултат от този стремеж. И от това отглеждане на желания, нали, които са на бързи реколти, така, на къса ръка, следващи. Така че смятам, че и това успяхме да покрием по някакъв начин. Да. Ами добре, освен да провокираме нашите слушатели и зрители, този път няма наклонена черта. Хората, които са наклонени черти, отдавна няма безплатен обяд за тях. Та, слушатели и зрители, благодаря, че бяхте с нас и днес. Ако се интересувате и от други зелени теми, като тази днес, целият месец юли за нас е през целият този разговор. Не, като цяло за кръгова економика, алтернативни източници на енергия, прочие начин, по който да говорим за нещо, което, каквото и да значи, би било устойчиво. Нали, смисъл, както я дефинираме устойчивост, нали, да е нещо, което позволява на нашето общество евентуално да съществува след още едни 50-100 години, не по начин, по който бихме припознали с Mad Max. Също така, ако харесвате нещата, които правим, нали, може да ни препоръчате и други теми, които да заходим. Един от начините е като ни пишете на нашата Facebook страница RatioBG, като пишете в нашата формичка в RatioBG сайта или на мейла info@ratio.bg. И на последно място, ако искате все пак да си купуваме нови чаши, които издържат по 100 години, можете съответно да станете един от нашите патрони на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и следващия път.